Добро утро, колеги, и добро утро на всички зрители, които са в неделната снежна сутрин с нас. Тук в столицата през нощта също валя сняг, който в момента спря. 142 са били снегопочистващите машини, които са работили в града през нощта, като екипите са извършвали бутане на снежна маса и обработки с смес против заледяване. Обработени са всички главни пътни артерии, по които се движи масовия градски транспорт, Южната дъга, главни улици в квартали, опасни стръмни места, частично вътрешноквартални улици. Опесъчени са планинските пътища Бояна, Златни мостове и Драгалевци Алеко. Като и към този момент продължава разпръскването със смеси против заледяване. Започнало е разчистване на спирките на масовия градски транспорт и подходите към подлезите. Продължава почистването на булевардите Цариградско шосе и Брюксел. Осложнена е обстановката в планинските райони Витоша и Панчарево, къде ето има навявания. Към момента масовия градски транспорт се движи нормално при зимни условия. В момента виждате наживо и снегорините, които почистват главните пътни артерии. Показваме ви Симеоновско шосе, което е почистено и автомобилите се движат нормално. Иначе с застудяването държат по високите полета на Западна България, пред Балкана и Лудогорието също премина в сняг, като на места се образува и снежна покривка с височина между 5 и 10 см. Движението по пътя Троян-Кърнаре е ограничено за тежкотоварни автомобили над 12 тона поради обилен снеговалеж и снегопочистването, което се извършва в района. Временно бе ограничено и движението на тежкотоварни автомобили над 12 тона по автомагистрала Тракия в посока София и област Пазарджик и в близост до столицата заради снеговалежа, но след 3 часа сутринта това ограничение бе премахнато. В 16 области в страната днес е обявен жълт код заради силни пориви на вятъра. Тук през нощта в столицата също имаше силни пориви на вятъра, като от столичната община се обръщат с призив към всички граждани да премахнат от балконите си всички опасни предмети, които могат да причинят вреда на гражданите, които минават по тротуарите. Също така и всички граждани, задължение на всички граждани е да почистят тротуарите пред частните си домове и офиси, за да не се затруднява движението на пешеходците. Това е от мен.